Добър ден, къде се намираме? В научно-изследователския център на, той се казва съвместен изследователски център на Европейската комисия, който е разположен на доста места и това е най-голямото от тях, където има близо 2000 колеги. Казва се, мястото се казва Испра и всъщност се намира близо до Милан. И това е третото по големина място по брой на работещите от Европейската комисия след Брюксел и след Люксембург. И всъщност най-голяма част от колегите от Европейската комисия, които се намират на това място, са от GRC, този съвместен изследователски център, ЛИСИЦ, или както и да го наречем. Какво се прави тук? Да. Това е всъщност единственото място в Европейската комисия, където се прави наука. И тази наука не е сама за себе си, тя се развива, за да подкрепи не само с информация, факти и цифри, но и с методи и с техническа подкрепа установяването и след това прилагането на европейските политики. Тоест това е знание, което има много специфична цел и всъщност едно от най-интересните неща на тази организация е, че тя е интерфейс организация. Тя работи на границата между науката и правенето на политика. И всъщност един от въпросите, който много често се задава, защо е нужно да има вътре в комисията научни работници и научен институт, това е, може би най-важната дума е независимост. Знаете, че всяко едно законодателство, започващо от инициативата, която е в рамките на комисията като прерогатив, до преговорите и след това прилагането, тя има, извървява различен път, но особено по време на преговорите, те се водят между 28 страни членки и парламента. Е много важно всяко нещо, което е свързано с избора на опции в една политика, трябва да бъде независимо. И всъщност независимостта е от интереси на страни членки, независимостта е от частни интереси и затова е нужна тази организация, научна организация, която да дава тези обективни факти, на които всички вярват и на които всички могат да се базират в рамките на преговори. Добре, какво се изследва тук? Така, и тъй като работим в целия спектър от политики, този научен център, може би малко история, той започва, той се базира на базата на договора Евратом или Евратом. Това е един от римските договори. Миналата година бяхме в тази 60 годишни юбилей от римските договори. Какво представлява Евратом? Това на времето е имало за цел да се сложат под един авторитет, на общо наблюдение всички мощности, ядрени мощности, за да няма след това ядрен конфликт. Тоест това е поствоенно споразумение. По същия начин, както стоманата и въглищата са били събрани на едно място като капацитет, имало една организация, която е трябвало да следи за развитието на този капацитет. И този център възниква като ядрен център. Не. Тоест, в началото единствения ресор, в който е имало наука, е било ядрения анализ. И всъщност затова сме разположени на 5 места, защото тогава в страните основателки е имало ядрени научни центрове или индустриални центрове, имало е ядрен потенциал и всъщност така са се образували тези отделни части на така наречения съвместен научен институт. Най-големият е в Испра, защото в Италия тук са били съсредоточени ядрените реактори. Имаме в Петен, което е в Холандия, на север от Амстердам. Имаме в Карлсру, където е бил германския потенциал съсредоточен, и в Гел, което е в Белгия. Така възниква. След това обаче се разбира, че всъщност има нужда от факти, научни факти, на базата на които да се развиват политиките. И постепенно от 100% ядрените науки в изследователски институт стават 25% и 75% покриват абсолютно всички останали области. И аз след това ще направя едно представяне и ще видите, че всъщност има 6 дирекции, които събират всички теми. Икономика, социална политика, като там имаме от анализи до математически модели и други инструменти. Дигитална или цифрова трансформация и
съответните възможни ефекти. След това имаме един цял директорат, който се занимава с устойчивото развитие на ресурсите. Околна среда, селскостопанска политика, политика в областта на рибарството. Това е всичкото това за подкрепа с факти от тук. Да. Имаме един изключително силен директорат или дирекция по сигурност и миграция. Миграция, например, е една нова сфера, в която допреди няколко години нямахме никакъв капацитет, но нуждата от знание породи даже цял център за познание в тази област. Имаме една голяма дирекция за храните, която е една доста стара тема. Всичко. Като се започне от лудата крава, диоксина в пилето и се стигне сега до последния много политически въпрос за двойните стандарти в храните, всичко това се подкрепя с факти, методи за не само за взимане на проби, но и на анализ, за да може да има сравнимост между това, което се прави като анализ в Чехия и в Франция и в България. Тоест, ние подкрепяме с този вид научно знание целият спектър от политически инициативи в комисията. Имаме, например, в Петен всичко е центрирано около транспорт и енергетика. Имаме една огромна система, която следи всички иновации, свързани с новите източници на енергия. И правим много голям анализ, дори от икономическа гледна точка, кои са лидерите, кои са най-новите технологии. Имаме сега едно голямо развитие по управление на знанието, защото това, което изборих, ние имаме много създадено знание там и продължаваме да създаваме, но в момента има толкова много знание по света, което може да бъде използвано, но след валидиране, след реорганизация и систематизиране и може да се предостави за ползване от представителите. Опазването на околната среда, виждам, че едната от лабораториите, които ще посетим, това също ли е важно в момента? Разбира се. Всички теми имат своето значение. Те са, ние следваме като цяло приоритетите на комисията и в това не сме независими. Тоест по избора на теми не сме независими, защото ние следваме нуждите на политиките, но в това как представяме знанието, какъв анализ, качеството на науката изцяло е наша грижа и никой не може да ни се меси в интерпретацията. Работят и български учени. Да, и те ще ви се представят по-късно. Ами тук са някъде около 20, в Брюксел, в централата, която е по-скоро организационна, има също много българи. Въобще добре сме представени. А могат ли да идват млади български учени да работят тук? Може. Има най-различни начини. Едното е на контракт, на договор, специален договор и това може да продължи 6 години, ако съответния колега е с добра експертиза, добре се справя, покаже, че е необходим, нали, за научния екип тук. Естествено, че ще бъде държан до 6-та година и след това даже има възможности с конкурси, външни конкурси, да продължи да работи. Но има сега, например, едно от нещата, което сигурно е хубаво да знаят вашите зрители, е, че предстои или в края на годината, или начало на следващата година, да има специализиран конкурс за научни кадри в различни области на науката за този съвместен изследователски институт. И даже това, което е хубаво, нормално всички такива конкурси започват с номиниране на хора на АД5, което е най-ниската степен в администрацията, но тъй като ние търсим доста задълбочено знание, предлагаме директно скачане към АД7 от общо АД16, нали? От 5 до 16 е скалата на администрацията. А младите учени, защо поканихте? Сега, това е една инициатива, която възникна сравнително скоро, по време на словашко председателство, това е преди 2 години. И инициативата беше по време на председателството. Вие сами осъзнавате, че страната получава много по-голяма гласност, много повече неща се правят, много повече населението в тази страна разбира за това какво е европейския проект и така нататък. И това е всъщност един начин за въвличане на младите хора и особено научните работници, защото това е нашата професия тук, в европейските проекти. Идеята беше с конкурс или какъвто е начина за селекция от страната членка, която председателства Съюза, да се номинират такива избрани научни работници с добри проекти, които да имат възможността да дойдат в ИСПРА, защото това ни е най-голямото място за наука, да представят своите проекти и на свой ред да видят всичко, което правим.